Гласувах за Варна, за развитието на Варна, за това да спрем безвремието. Гласувах срещу добре опакованите лъжи. Гласувах срещу шарлатанията, която наистина в последните години спря всичко важно за града ни. Надявам се, че днес варненци, които са свободни и силни хора, ще упражнят правото си на глас. Гласувах за Варна такава, каквато искам да я видя. За мой любим град, да бъде много по-красив и много по-хубав. Такъв какъвто може да бъде, но не е. Много неща се направиха във Варна, но могат да се направят в пъти повече. И ние сме убедени, че след днескашния ден ние ще имаме възможността да покажем на варненци, че можем да направим Варна наистина много по-красив град, че може да се работи много по-ефективно. Смятам, че в живота на всеки един от нас има моменти, които са много ключови и ние не трябва да ги изпускаме. Днес е един такъв момент. Всички граждани, всички варненци призовавам да излязат и да гласуват, защото това е един изключително важен ден, за да може следващите 4 години, а и много повече, да знаем, че ние сме дали всичко от себе си, за да може Варна да тръгне напред.